Здравейте, уважаеми зрители, и добре дошли в поредния епизод за младите. Предаването, с което имаме за цел да ви покажем един различен модел на живот, докато сте млади, и да ви помогнем да напреднете в кариерата си, в финансите си, в семейството си, в всичко, което вие искате, като ви дадем реални истории и реални примери за това какви резултати може да очаквате, ако получавате, ако имате едни действия, и какви резултати може да имате, ако имате други действия. Днешната ни тема е: трябва ли да се наживеем, докато сме млади? Трябва ли да се разбием от купони и да направим всичко възможно утрешния ден да ни е по-труден, само за да живеем сега, да имаме моментна емоция за сметка на дългосрочното нещастие, и как всъщност един човек може да получи емоции и да се забавлява от неща, които да го изграждат, а не само да го развалят. И днес съм си поканил помощник водещ да ми е Саниха, понеже тя е била в университет и може да разкаже повече за университетските години. Поканил съм и един мой приятел от гимназията, с който сме учили заедно във втора английска, който също има наблюдения над младите хора, понеже се движи в предимно такива среди с млади хора и може да разкаже интересни лични истории за това какво представлява наживяването. Така че ви благодаря и на двамата, че се съгласихте да участвате. И ние ти благодарим. Да започнем сега с това какво значи човек да се наживее. Ти можеш ли да споделиш, Саниха, какво разбират хората под това да се наживеят? Онова, което разбирам аз по това един човек да се наживее, е да изпита много наброй емоции. И за един млад човек, как най-лесно може да изпита емоции? Това е като употребява някакви външни средства. Вещества, да го кажем. Да. Но то дори и цигари, да пуши, алкохол, да ходи на дискотеки, да се друса, дори да пътува на различни места. Има много млади хора, които много обичат да пътуват. И за мен наживяването е да получиш различен вид емоции. Емоции, които лесно се получават, но емоции, които в дългосрочен план от времето на тебе ти вредят и не са ти полезни. Аз така го разбирам наживяването. Можем да кажем, че повечето млади хора искат да се наживеят, като използват максимално днешния ден, и си спомням, че и аз имах такива мисли. Какво искам от живота? Да кажем, когато съм на 15. Какво искам от живота? Искам изживявания. Да. И действителност, това е нещо много хубаво един човек да иска изживявания, защото ако погледнем живота ни, то е сбор от изживявания. Да. Можем така да го кажем. Така е. Обаче, в живота на човек, той може да има върхови изживявания, които върхови изживявания са резултат от много упорита работа и упорит труд. Понеже гледах вчера едно видео на Илон Мъск, и то беше компилация, мотивационно видео с много силни моменти от неговата кариера. Моменти, в които те го показват с совалките, как компанията му имала пари да изстреля 3 совалки и 3-те са катастрофирали и едва му са намерили пари за четвъртата. Да. И четвъртата совалка излетяла. И те му казват, когато и третата совалка катастрофира, ти мислиш ли да се откажеш? Той казва, никога не се отказвам. Да. И вече дават сцена, в която толкова много хора, които са в кабините, където управляват ракетите, на място Илон Мъск, когато четвъртата ракета отлита, такива големи емоции изпитва този човек, че това можем да го наречем върхово изживяване. Върхово изживяване можете да имате, когато постигнете нещо, което дълго, дълго време сте желали. Това е, да кажем, ако си поставил за цел в спорта да имаш резултат. Да. И ти тренираш усилено година, две, може с много години да тренираш, за да може накрая да получиш един резултат, да прекусиш първи финиша, линията, овациите, значи това е нещо страхотно. Това можем да наречем истинско изживяване, истински живот. Да. Какво обаче е изживяването, което повечето хора на млади години се стремят да имат? Понеже има много усилия, които трябва да вложат, за да получат върхово изживяване. Те предпочитат да получат моментното удоволствие, лишавайки се дългосрочно от възможността да имат върхово изживяване. В какво може да се изразява това? Аз затова поканих и Мишо. Понеже, Мишо, ти участваш, по-скоро се движиш в такива среди с млади хора. И дори и ти можеш да... Може да се каже. И дори и ти от време на време ходиш на дискотека, нали?
Ми да, случвало се даже преди доста често. Сега вече гледам да се намалят тези излизания, нали. Колко най-често си ходил на дискотека? В най-активният ти период? Ми, всяка седмица общо взето, даже някакъв път два пъти в седмицата общо взето. Два пъти в седмицата? Се е случвало, да, да хода, което вече осъзнавам се по-често, че хич не е добре. И хич така по никакъв начин не ти помага в абсолютно нищо в живота. А ти как го осъзна това? Ими с времето започнах вече да се замислям, че реално тия дискотеките, излизания, нали, напиваници и така нататък, хубаво се напиеш за един ден и на следващия, какво, нищо, общо взето и... Реанимираш. Да, и то един ден хубаво се напиеш, следващия ден също ти е абсолютно неизползваем, защото пак лошо ти е целият ден, не си спал, нали, спиш цял ден и общо взето, да. Сега, ти си на колко години? 21. На 21. Ако сравним здравето на един човек на 21 с здравето на един човек, който е на 40, можем да кажем, че човека на 21 има много повече енергия, по-млад е, като цяло тялото му може да поеме този стрес на дискотеката. И се чувства безсмъртен. Чувства се безсмъртен, да. Че нищо не може да му се случи. И аз имам приятели, които са ми казали, разбираш ли, чувствам се безсмъртен. И в действителност един човек, когато е млад, тялото му може да понесе този стрес. Обаче, ако един човек се научи да получава тази емоция само от дискотеката. Представи си сега на 21. Ти имаш, ако сравним ангажиментите, които имаш в момента, да кажем, имаш една малка раничка. Така. Обаче, ставаш на 40. Вече имаш жена, имаш деца, имаш много повече неща, които трябва да учиш и ангажименти, точно така. И не си се научил да си получаваш емоцията от други неща. Колко често ще можеш да ходиш на дискотека тогава, когато багажът ти вече не е като малка раничка? Няма да мога даже да ходя на дискотека, защото точно това е, че в живота един момент те застигат нещата, нали, от живота, ангажиментите, нали, работата, парите, които трябва да изкарваш. И точно тия дискотеки, които си правил, нали, така да се каже, като малък, как да ви кажа, просто ще ти попречат, смисъл такъв. Просто човек, колкото по-рано го осъзнае това нещо, колкото по-рано осъзнае, че трябва от по-рано да започне, нали, да мисли в перспектива за живота си, за кариерата си, това, което така се занимава, толкова по-добре за него. Нали, както ти, сега виж, ти мога да дам пример, ти си го осъзнал това нещо по-рано от всеки, който познавам. Нали, и това ще изиграе много, нали, така, много добра роля ще изиграе в живота и занапред. Няма значение, че си не си ходил по дискотеки толкова много, нали, ако не, изобщо. Да, аз искам да кажа, между другото, че не съм стъпвал в дискотека. Всъщност ходил съм само веднъж. Да. Стъпвал съм само веднъж в дискотека, бях отишъл на една благотворителна и тогава бяхме с Ивелин. Така че бях официално поканен, но не съм... Дойде да ме прибереш. Кога съм те прибрал? Но то не беше не си дискотека. Да, всъщност ти беше на тази благотворителна дискотека. Да. Но, дискотеката какво изпива най-много от човека. Да кажем, защото той човека пие там, но какво изпива дискотеката? Времето. Времето и парите. Времето ти изпива парите. Да. Даже и парите за един млад човек, той така или иначе ги няма по принцип, той ги намира за повод. За мен е най-ценният ресурс на човека, който има, е времето. Това е за мен е най-ценното нещо, което някой притежава. И сега, да видим... Да си го върнеш, това е единственото нещо, което няма как да си върнеш. Да. Да видим сега времето на един човек. Когато си на 21. Ти имаш определени ангажименти, които са ти, да кажем, ти ходиш на университет, нали така? Ходиш на университет, някои ходят на работа. Така. И реално, нали, общо в случаите, до там ти се простират. Може, ако някакъв спорт, нали, тренираш, да го броим за ангажимент, но общо взето ангажиментите ти много малко. Като така. Цяло, нали? И ти свикваш да си прахосник на време, можем така да го наречем. Представи си, че имаш сега 10 000 лева на месец, които ти идват, ей така, без да ги мислиш. Знаеш ли какво ще се случи с теб? Ти започнеш да харчиш по 10 000 лева на месец или по 9,5. Да. Защото те ти идват даром. И един човек, когато се роди, когато е в началото на своя живот, той има цялото време на света, има много време. Да. И ако той не развие правилните умения като малък и правилните навици, как да го управлява това време, той става прахосник на време. Започва да ходи по дискотеки, започва да ходи по кафенета. Имам много приятели, които ходят всеки ден на наргиле, да се срещат с приятелите си. С които така или иначе те могат да се видят и на друго място. Така и така се виждат. Но те всеки път, ден се виждат, те няма и какво толкова да си кажат.
защото ти всеки ден, като си говориш едно и също нещо с хората, тъй като нямат развитие, ти като нямаш развитие, вие нямате какво да си кажете. Те започват и да клюкарят тогава вече. Тогава започвате да обсъждате Big Brother, Big Brother. Знаеш този какво да направил, да. Точно така. Да. И един човек не си дава сметка как постепенно става прахосник на време. Моето послание към вас е не ставайте прахосници на време, защото ако го направите това нещо, утре идват по-големите ангажименти. Да. Ако в момента сте на университет и не работите, започвате работа след няколко години. После идва семейство, идват деца. Кога ще ви остане време да учите и да се развивате? Ако вие трябва да влагате 8 часа на ден в работа, трябва да влагате 1-2 часа на ден за спорт, за да се поддържате, трябва да влагате време в семейство, на вас не ви остава време за учене. И ако вие обаче сте положили едни много добри основи, между, да кажем, между 15 и 20, или между 15 и 25. Основи, които да ви помогнат в това да работите по-ефективно. Да знаете много за индустрията, в която работите и да сте от най-добрите в нея. Умения за това как да си управлявате парите. Ако вие през това време сте изкарвали пари, инвестирали сте, вие тогава вече не сте и толкова зависими от работата и можете да имате повече свобода на движението. Ако искате, станете тогава прахосници на време, да имате финансите да го направите. Има, ето и Мишо, ти преди няколко дни беше на една среща с мен. Да. Имаше възможност, която си показа пред теб, за това как можеш да се развиеш в кариерата ти и да напреднеш много, предлагайки нещо, което в световен мащаб е уникално. Така е, да. Обаче, какво беше станало предишната вечер? Еми, нищо, тази среща бяхме организирали така още от преди седмица, нали? Да. Случи се предишния ден да излеза, разбира се, ето го тук, къде е това точно за това, което говорим. Имах си едно ново пред цялата вечер. А случи ли се или ти си го избрал? И двете, то се случи и аз си го избрах, ето точно тук идва момент, че... Ти си го избрал и то се е случило. Еми да, аз си го избрал, всичко, което си се случва, ти си го правиш в живота. Няма как да упреквам който и да е. Те са ми предложили, аз може да си остана вкъщи. Нали? Да. Излезнах, нали, имах едно ново, че на следващия ден трябва да бъде сутринта, то беше в 9 часа тази среща, сутринта трябва да се вижда с вас, нали. Не пих алкохол, почти никакъв, нали, но пак ето дойде и момента на тази безсъница, която ето го и другото нещо пак. Вместо да се наспа, бях навънка цялата вечер. И като се видях с вас, бях така, изобщо не бях кондиция, общо заето, за каквото и да е като цяло. И ето, че не казвам, че е провалена възможност, но не бях на 100% тогава, когато трябваше да бъда. Нали? Понеже имаше и други, имаше още две момчета на срещата, те да не бяха ходили на дискотека, те да си бяха подобни. Еми, сигурно бяха по-добри от мен, като с тя. Можем да кажем, че те са възприели по-голяма, в по-голяма степен. Да, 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 точно това е. Аз не казвам да не се излиза, нали, все пак социални контакти трябва да вържеш, нали, не и да не се излиза, просто да го правиш с замисъл, смисъл такъв, че да го правиш по-рядко, да излизаш тогава, когато не няма да ти попречи на личните ти занимания, които се занимаваш и така. Да. Общо заето. Да. Сега всеки излиза, разбира се, нали, всеки има нужда от да се види с някой, нали, на кафе и така нататък, но това нещо трябва да си уважаме ти пречи. Защо хората го правят? Понеже много често ние си мислим, че имаме приятели и имаме някакви хора, които ни подкрепят. И казваме, това са моите приятели, това са хората, с които аз, моите братя, дори публикуват картинки във Фейсбук, правят се постове. Моите приятели никога няма да ги изоставя. Да, обаче какво виждам аз? Да, хора, които никога няма да ме предадат. Точно така, хора, които никога няма да ме предадат. И аз съм си мислил и в гимназията, че има голяма част от хората, с които общувам, са такива. Какво се случи обаче? В един момент аз се появявам на училище с костюм. Искам да се занимавам с финансово консултиране. Нещо, което аз го вярвам, че е смислено и има бъдеще в това. Започвам да се занимавам с продажба на инвестиции, на застраховки, на книги. И тези мои приятели, в един момент аз разбирам, че започват да говорят аз колко съм ненормален, колко съм странен, как не искат да си общуват с мен. Те така или иначе не ме канеха много по купони, защото аз не ходех, но тогава тотално спряха да ме канят и по купони. И в един момент ти разбираш, че тези хора, които ти си мислиш, че те са ти приятели и среда, в един момент като има предизвикателство, което предизвикателство е за тях и те да се хванат да направят нещо, а те не искат да действат, и за да не изглеждат те, че са смотаните, те започват малко по малко да те отритват от средата, защото те не са готови да положат усилия. Ако успиеш да си от масата, в
спираш да си от нали, нормалното, което е прието за един млад човек да прави, нали, да излизи и така нататък, ти си отдали от това нещо. И сега, като ти цяло искаш ли да имаш приятели от масата, които не са готови да полагат усилия? Това приятели ли са ти? Ами, приятели са, но пак трябва да ги разграничаваш много нещата. Аз нямам нищо против тия хора, нали, те са ми близки и така нататък, нали, но просто вече поне гледам, нали, да се заобграждам с хора, които не да ме мотивират, но да ме карат, нали, да искам да постигна повече и така. В смисъл да се обграждам с хора, които са постигнали те нещо в живота и искат да постигнат по този начин, нали, просто с хора с друго мислене, така да се каже. Нямам нищо против моите приятели, нали, които реално не правят нищо, така да се каже, с живота си, но пак така, трябва да ги разграничаваш нещата. Няма нищо лошо и едните, няма нищо и другите, но трябва сам за себе си да видиш ти какво искаш в живота и какво искаш да постигнеш. Края на краищата, нали. Да, то според мен, понеже за един млад човек е много важно, нали, за децата не е чак толкова важно да се харесат на другите, но за един млад човек, когато расте, вече се появява потребността да е част от нещо, да се харесва на другите. И в общия случай, когато един човек е млад, търси точно да е част от нещо, да е част от, нали, готините приятелчета, готините хора, които се движат примерно в гимназията и в университета. И в общия случай те правят така, защото всички други около тях го правят това нещо. А защо всички други го правят? Защото ми до момента са живели под строгия контрол на родителите си. Айде, сега ми е паднало да получа... Да получа емоция веднага сега, като пробвам различни неща и това е готино за тях. И те го правят, защото и другите го правят това нещо. Но реално замислете се на вас, дали това нещо ви се прави, дали това е нещо, което истински искате. Спомням си, аз като бях в гимназията, мисля, че 9-ти или 10-ти клас, не си спомням точно, започнах да пуша. А защо започнах да пуша? Защото моите приятелки, те започнаха да пушат. Те не знам защо са започнали да пушат, но аз видях от тях, че пушат. Защото по-големите са започнали да пушат и те, понеже искат да са от по-готините, и те започват. Да, и тя, едната приятелка ми даде цигара да пробвам. Нали, не ми хареса естествено. То човек, когато започва да пуши, не му харесва в началото. И на мен наистина не ми харесваше това, но за да се впиша в обстановката, за да се впиша в тяхната среда, аз го направих. Аз взех решение да го направя, но замислете се, дали това е реалното нещо, което вие искате да направите, или просто искате да се впишете в някаква среда. Ако тези хора не ви приемат такива, каквито сте в тази среда, както казва и Георги, те не са ви истински приятели. И няма ли нужда да се дружите с тях. И щеше ли да ви хрумне да го направите това нещо, ако не го бяхте видяли? Да кажем от теб, щеше ли да ти хрумне да изобретиш цигарата, ако не я беше видяла? Не. Значи нямаше да ти хрумне. Да. Можем да помислим кои са нещата, които наистина отвътре искаме да правим. Аз си спомням, като бях може би 3-4 клас, имах един съученик Иван. И Иван много имаше такъв подигравателен хумор. И аз не го разбирах това, как можеш да се подиграваш с един човек. Защо да се смееш на негов гръб? Обаче постепенно и аз станах подигравчия. И Саниха може да каже. Така е, понякога. Понякога по цял ден се подигравам с хората. Да. Защото, ето това съм го усвоил без да се замисля. Обаче, ако се върна истински назад в моите мисли, нещата, които съм чувствал, че са правилни, като съм бил малък, аз не съм виждал смисъл в това да се подигравам на един човек. Да. Защото ми се е виждало гадно. Поставяйки се на негово място, не бих искал да съм на негово място и затова естествено ми струваше гадно. Обаче, дай да видим колко други неща по този начин ги усвояваме. Да. Усвояваме купоните по този начин, усвояваме дискотеките, усвояваме ходенията на почивки и на море по този начин. Аз в един много важен за мен момент, вместо да работя, отидох на море, което по същия начин означава, че ние, само защото другите го правят, ние започваме да го правим. Не е престижно да се учи и да си трудолюбив, не е престижно да се работи докато си млад. Като цяло това са неща, които къде бе, нали? Особено пък децата на по-богатите родители, те никога няма да тръгнат да работят докато са по-малки. И ти до тях, значи те са облечени в скъпите дрехи, имат повече отколкото ти имаш и не се трудят, докато ти имаш по-малко от тях и се трудиш. Е, кой е бълъка? Да. Кой е бълъка? И затова е много важно да си подбираме действията и средата,
Защото най-вероятно не сме се избрали ние тази среда. Раждаме се на определено място, после следва детска градина. Избираме ли си ние детската градина? Не. Родителите избират. После следва основно училище. Ние ли си го избираме? Не. Не. После следва гимназия. Оформени от първите две среди, ние си мислим, че избираме, но това не е съзнателен избор. Това е по-скоро... В общия случай дори родителите избират. И да, гимназия. И ти избираш между едно и друго, което е горе-долу еднакво. Да. И после имаш среда, университет, където пак ти вече си тотално сварена жаба и си мислиш, че ти си го избираш, но най-вероятно и него не си го избираш ти. И ние се събуждаме един ден в среда, която не е нашата среда. А си мислим, че... Но си мислим, че тези хора са ни, са ни нашите приятели, близки, братя. Точно това, защото си се пуснал така един вид по течението, нали, не правиш съзнателни избори за това, кое да. Наистина е добре за тебе, кое не е добре за тебе. Случват ти се нещата, просто е така един ден. Да. Има едно много мощно средство за манипулация, което е да отклониш въпросите, които един човек си задава в друга посока. Давам ти пример. Ти сега се чудиш да отида ли на дискотека или не. Идва при теб твоя приятел и въпросът вече е друг. В коя от двете дискотеки да отида? Да. И ти вече трябва да вземеш решението. Много пъти се случва така, да. Много пъти да. Се случва и не отричам. Средата много често пропуска да зададе важните въпроси. Има един въпрос, който си го задават истинските шампиони в живота и наистина може да ви промени изцяло начина на живот, финансите, кариерата, начина по който се чувствате и този въпрос е следния. Какво друго? Какво друго бих могъл да правя, докато другите са на дискотека? Какво друго бих могъл да правя, докато другите си губят времето в, да кажем, във Фейсбук? Какво друго бих могъл да направя, докато другите ходят на университет, аз мога ли да работя да напредна по-бързо от тях? Така че въпросът, който шампионите си задават е какво друго? И ако средата ви манипулира и ви казва, изберете си тази или тази дискотека, вие си задайте въпроса, какво друго бих могъл да правя и ви обещавам, че ще правите много по-мъдри избори и буквално за няколко месеца живота ви може да се промени. Аз бих искала да посъветвам младите да си задават и друг въпрос, понеже всеки един от нас е имал мечти, когато е бил малък. Всеки един, който гледа в момента, е имал мечти, когато е бил малък. Искал да прави нещо. Нещо, което много му хареса, нещо, което... като го прави, се чувства себе си. И онова, което е хубаво да си зададете, какви мечти имам? Какво, коя част от тези мечти искам да реализирам? И в момента моите действия, това да ходя на дискотека, това да ходя на почивки, това да се друсам, това да пуша и да пия, води ли ме към моите мечти? Ако отговорът е не, търсете отговора на това, какви действия да предприемете, възможно е да са трудни, възможно е да ви се виждат много трудни и невъзможни, но какви са тези действия, които ще ви доведат до това вие да постигнете вашите цели и желания и да живеете живота, който вие искате да живеете, а не да мислите временно от днес за утре, да получите емоцията, а утре, след един месец, каквото се случи. Така че, като си малък, имаш мечти, задавай си въпроса, какви са тези мечти и какво трябва да направиш, за да ги реализираш. Да. Аз бих казал, че когато човек не си познава мечтите и не знае коя е целта, която има, той това, което прави е, че започва да се навигира, да се ориентира в средата, в която е, спрямо това, кое му носи, кое го кара да се чувства добре. Да. И да кажем, един човек, който няма за цел да стане много добър в нещо, но ясно, че той ще отиде на дискотека. Естествено. Каква е му е мотивацията на този човек да остане вкъщи или да остане да работи, при положение, че той няма такава цел? Естествено, че вместо да тъпее, той ще отиде някъде на дискотека, защото това го кара да се чувства добре. Когато човек няма цел, естествено, че ще се храни с гадна храна, защото той няма за цел да има хубаво тяло, обаче получава хубавото усещане от гадната храна. Да. И вкусно му е. Може да си помислите колко много такива капани има в ежедневието, които ни карат да се чувстваме добре. Но истината е, че ако ние си имаме цел и се движим към тази цел, то даже това може би го има в законите на физиката. Не съм сигурен, но доколкото знам всеки един обект, аз бях тройка джепа физика, но доколкото знам всеки един обект си има определена маса. И тази маса създава гравитация. Дори да. Ние като хора, по-тежкият да. Човек има по-голяма гравитация, да. Отколкото по-слабия. И засилвайки се към своята цел,
ние сякаш създаваме една гравитация около себе си нали, привличаме, не искам да звуча като някой, който е гледал тайната току-що, но казвам, привличаме или по-скоро правим правилните избори за неща, които ни водят към тази цел. Да. Просто ставаме като едни магнити за това, което ни води. Да. И така, когато има нещо, което не те води към целта, ти директно го отсвирваш и в един момент става рефлекс, ти дори не се замисляш за това. Но това да се изгради като навик си изисква... Нужно е постоянство. Постоянство. Много постоянство. И да си напомниш която е целта. Да. Ти имаш една много интересна история, която е на твой познат, който... Да. Той е бил на колко години? Той е мой набор, на 26 е в момента. Да разкажа историята. Разкажи историята, да. Този мой познат, той момчето си е програмистче. Но си обича така да изпитва върхови изживявания, както казах. Както той ги разбира, обаче. Да. Не истински върхови изживявания, симулирани върхови изживявания. Да, да получи моментална емоция от наркотиците, така да кажем. Тогава момчето беше на 24 години. През деня работеше, вечерно време ходеше на купони. Естествено, то след едно известно време ти няма как да издържиш на това темпо. И той започна да се друса, освен че пушеше трева и употребяваше и амфетамини, мисля, че бяха, или нещо друго, което стимулира да стои буден. Но мисля, че бяха амфетамини. И това момче, ние в последствие разбрахме, разбира се, но това момче не беше спал 10 вечери. Не беше спал, а вечерта е на купони, друса, на следващия ден работи. Те почват и да мирише такива хора, съм срещал. не, наистина. Да. Не знам, аз не съм имал досег. Ми да, той след едно известно време на автофилот го раздава. И това момче през деня работи, друса се, вечерта също по същия начин и 10 вечери не беше спал изобщо. И след едно известно време той полудял. Приятел започнал да удря и да бие приятелката си, искал уж да се хвърля, да се самоубие. Нещо е станало и получил някакъв гърч и е припаднал момчето. И след време ние разбираме, понеже той е приятел на едни мои приятели, и след време разбрахме, че това момче в момента има трайни демиджи, трайни увреждания в мозъка си. И в момента това момче не може да функционира нормално и в момента техните го гледат. Колко време можем да кажем, че този човек е купонясал и е имал върхови изживявания, така както той ги е разбирал? Той, да кажем, от 15 годишен е купонясал, но това, което е направил за последните 10 дни, всъщност са му причинили трайни увреждания. Увреждания за цял живот. За цял живот. Значи заради 10 дни има хора, които са готови да се сипят следващите 60 години от живота. Целият живот, да. Целият живот. Да. Което на мен ми се вижда малко непропорционално и недобро като следствие. Mm-hmm. Също тук е много хубаво да кажем, понеже младите хора са поставени пред една такава дилема. Влизаш в гимназията и твоите приятели почват да употребяват определени вещества. Да. И всеки ти казва, бе, примерно питай трева, нищо няма да ти стане. И в действителност аз мога да кажа, понеже и аз съм пробвал трева. В действителност получаваш някаква временна емоция на пръв поглед нищо не ти става. На пръв поглед. Да, обаче, не виждаш ефекта, не виждаш някаква вреда веднага. Обаче, какво се случи в дългосрочен план? Аз от отличник по математика станах много посредствен ученик. Даже на края на 12-ти клас повтарях математиката 3 пъти. Това на тревата ли го даваш? Ами първите 2 години да. Защото аз да кажем, системно, не в големи количества, но от време на време и когато нещо ти става по-трудно и не ти се занимава с него, ти го оставаш настрани и за мен така е било математиката. Mm-hmm. Значи, на мен ми става по-трудно, защото съм започнал да пуша трева и изведнъж започвам да отбутвам. Mm-hmm. Не искам да се занимавам с това нещо. И ето как на мен това малко по малко започва да ми намалява капацитета да мисля, да се оправям в ежедневието, така да го кажем. Защото моето ежедневие е наситено с срещи с много хора, разговори с тях. Концентрация. Бързо трябва да мога да мисля. Да.
И в един момент просто взех решение, не, това прекъсвам, нито ми носи кой знае каква емоция, нито искам да общувам повече с тези хора. Откъснах се от тази среда и от, може би, 4 години, повече от 4 години вече изобщо не съм, дори не съм се виждал с тези хора. Да. Тук Георги обаче може някой да възрази и да каже, понеже аз познавам такива хора, които като специално за тревата говоря. Само да кажа, че аз в момента казах, че пуша преди, сега в момента вече не пуша, цигари. И... Ти колко време си пушила? Аз не пуших много, мисля, че половин година съм пушила. Половин година, т.е. бързо си се... Да, мен ми ставаше лошо, понеже съм по-слаба и ми ставаше лошо и го прекратих, но има хора, които познавам аз лично, пушат трева от време на време, понеже тревата отключва някаква някакъв вид креативизъм. Така си го мислят. Не, имам такива хора и може да има някой зрител, който да каже, да, ама аз когато се напушвам, то в мен отключва нали, твореца в мен, аз започвам да творя и да създавам и ми се получават нещата, примерно ако е нещо свързано с работата. Обаче сега си го помисли. Ти какво би отговорил на такъв човек? Дори да е вярно, аз първо не смятам, че е вярно, но дори да е вярно. Да. Трябва ли ти да си зависим от някаква субстанция, за да си креативен? Представи си, утре не можеш да си го набавиш. Какво става с теб? Да. После, понеже аз съм бил и от страната на хората, които защитават тревата, и съм бил от страната на хората, които са против. И в момента съм против нея. Не, че ще ходя на протест някъде да го правя, просто не го подкрепям и не смятам, че е нещо продуктивно, което да помогне. Че е нужно, реално. Да, не смятам, че е нужно. Но знам какво точно отключва в съзнанието ти тревата и мога да кажа, че дори не се доближава до творческа мисъл и това, което можеш да създадеш, когато влезеш в дълбочина в нещо. И аз не познавам човек, който да защитава марихуаната и да казва, да защитава марихуаната и да изучи в дълбочина нещо, да стане виртуоз в него, до толкова, че емоцията му да идва от това нещо. Просто не ги познавам тези хора, те са свикнали да си набавят емоцията от друго. И ако хората, които в момента ни гледат и се чуят какво решение да вземат, аз бих ви казал, забравете изобщо за всякакви вещества, съсредоточете се върху това да изучите нещо, четете, може да се отпуснете, да си легнете с музика, която да ви е много приятна и ще видите колко ви е творческо въображението. Един вид намерете удоволствието в нещо друго, нали? Точно. В това, което ти можеш да създадеш сам. Ето сега Ивелин скоро ни прати музика тогава, ще бъде в единия тракийски храм в исторически парк. Да. И аз си я слушам и направо съзнанието ми бушува. Аз просто имам чувството, че някой път не искам да спирам да я слушам. Не искам да влизам в реалността, искам да седя да си я слушам. Все едно съм се надрусал. Това показва, че въображението ми е достатъчно силно, да си получавам, ако искам емоцията да спра и да я получа, аз мога да я получа във всеки един момент. Ама ние хората сме създатели, ние сме творци. Точно така. Така че можем да го направим и без някакви други субстанции. Аз тук искам нещо много важно да кажа и за... Ако има и хора, родители, които ни гледат. Понеже си говорихме за наживяването, че... Младите хора искат да получават емоции веднага, сега. Да. И кое е най-лесното? Нали, да ходят на дискотеки, да пушат, да пият и така нататък. А защо е така? Защото хората от малки, ние от малки, не сме били научени да ни запалят интереса към това да направим нещо креативно, да създаваме нещо. Реално никой на нас не ни е показал, че ние можем да вложим определени усилия в нещо. Нещо, в което ние да развием някакви умения или да разкрием нашия талант и по този начин да сме си полезни на нас и да сме полезни на другите хора. Никой не ни го е показал, кога сме били малки. И ако родители ни гледат, моят съвет към тях би бил... давайте на децата посока да експериментират и да пробват различни неща. Под това нямам предвид, нали, пускайте ги на дискотеки. Нали, тези неща трябва от много рано, необходимо още от след като се роди детето, родителя да види в какво е добър,
в какво е добро детето, какво му се отдава, да го запише на различни занимания и активности, да му даде мотивация, да го стимулира, да създава определени неща, да го поощрява тогава, когато е направил нещо творческо, дори да е някаква малка рисунка. И ние младите това сме забравили. Забравили сме го, защото никой не ни го е показал. Не, че нашите родители са виновни, нали, те са си направили най-доброто, на което са били способни. Но след като пораснем, решението е в нас. Ние трябва да вземем решение. В началото ще е трудно, естествено, но когато искаме да се наживеем, това реално не ни е полезно. Дългосрочен план. Това ни вреди. Много хора си мислят, че след определена възраст живота им свършва. Говоря за по-младите хора. Повечето 15 годишни си мислят, че след 30 живота вече е скучна работа. Да. И живота като цяло е поприключил. Навлезли са в сивото ежедневие. И не им остава много, освен да сведат глава, да работят и това да е техния живот. Да, и ти си го мислил. И аз съм си го мислил. Майка ми, сега в момента съм на 26, майка ми като беше на 26, нали аз бях на 8 тогава. Майка ти като е била на 26 и си била на 8? Да. Добре, тя просто младата е родила, замисля си, да. И тогава си казах, тя майка ми е много вече, нали, много голяма. Аз като стана на 26, но реално аз не се чувствам на 26, нали, то живот е тъпърва пред мен. И скоро беше рожденичка. Да. Това, което исках да кажа за това, че много млади хора си мислят, че живота свършва. Сега, единственото, което имате в повече, докато сте млади, е времето и здравето. Това са единствените два ресурса, които имате повече. Обаче, това, което във времето се натрупва, са финанси, това, което във времето се натрупва, са контакти. И не само контакти, но и възможност да имате пълноценни връзки с околните, така да го кажем. Натрупват се и умения, които ви помагат да се ориентирате в средата и да започнете да я променяте. И аз мога да кажа, че сега на 20 съм по-щастлив, отколкото когато бях на 15. Защото когато бях на 15, нямах пукнат лева от джоба си, нямах умения, нямах контакти и единствено имах цялото време на света и желание да променя нещо. И ако един човек правилно си построи живота, така че не да се наживява сега за сметка на бъдещето, а сега да го живее, така че винаги да може да живее утрешния ден по-добре, то тогава човек ще има един прекрасен живот. Защото помислете си, сега ако сте на 15 или на 20, на 30 да сте милионери, да имате достатъчно време за нещата, които обичате, дори един човек, който е млад, да кажем на 15-20 години, той започва да тренира. На 30 може да сте в перфектна форма. И от тук нататък живота е прекрасен. За много хора казват, или особено за мъжете, че разцвета им е на 40, на 50 години. Да. Дори и за една жена може да бъде така. Говоря в начина, по който тя се чувства отвътре. Да. Понеже младите момичета са много насочени към външния си вид и към това да получават внимание. Една по-възрастна жена вече го е превъзмогнала това. Разбрала е, че няма вечно да е най-красивата. И се насочила към това да си изгради, да кажем, мъдра жена. И живота може да става по-добър с времето. И така е предназначено да бъде, според мен. Всичко зависи от нас, от това да го планираме и да бъдем малко по-стратегически. Да си ги планираме нещата от десетилетия на десетилетия, не от ден за ден. От ден за ден, да. Да, и по такъв начин да си структурираме финансите, кариерното развитие, семейството, че максимално много да използваме днешния ден, но не за да откраднем емоцията от утре, а за да дадем емоция на утрешния ден. Предаваме на живо, между другото, във Facebook и в Vimeo. Можете да си задавате въпросите на живо. После предаването ще бъде качено в YouTube. Баннаха ни живите предавания сега за 90 дни, но ще се върнем в играта, няма проблем. Вие, ако искате нещо да кажете за наживяването, вашите наблюдения, защото и ти общуваш с така доста твои връстници, има ли нещо, което не си споделил още? Като случка, случки много, нали, но не и позитивни, които да ти дадат някаква насока. Не знам, моят съвет,
като цяло към всички, които ни гледат в момента, е намерете цел, нали, в живота, която искате да постигнете, независимо от спорта, работа. Намерете това, което ви е интересно, общо взето, и си излезте от зоната комфорт. Как да кажа, просто излезте от зоната комфорт и всяко решение, което взимате, от тук нататък да бъде в полза на това, което искате да постигнете за напред. Какви са твоите наблюдения за хората от гимназията? Понеже ти повече поддържаш връзка, отколкото аз с тях. Като цяло хората, които са купонясвали най-много в гимназията, можем ли да кажем, че вървят нагоре или по-скоро не? Имам различни така примери за приятели. Имам, които наистина са излизали и съм излизал с тях много. В момента така са си взели живота в ръце, работят си, намалели са им излизанията, нали. Общо взето са се насочили към подобрение на нещата, нали, да работят си, мъчат хората и така. В смисъл... Но можем да кажем, че има и много, които все още не са си взели живота. Има и такива, точно. Това е, нали, идеята е да го осъзнаеш колкото си може по-рано. Да, то е като да се засилваш с една кола. Колкото повече скорост набираш, толкова по-трудно е да спреш и да смениш посоката. Някой път трябва да направиш завой на 180 градуса. Да. И става невъзможно. Има хора, които психически се побъркват. И затова вие не дейте да чакате. Може да има истории за хора, които са решили в даден момент да си вземат живота в ръце, дълго време да са се наживявали, но аз ви гарантирам, че тези хора съжаляват за това си наживяване и ако могат да върнат времето назад, със сигурност биха го направили. Днеска, докато шофирах, внимавам да не блъсна хората, видях едно може би 10-12 годишно момченце. Погледнах го и се замислих колко много възможности има пред това дете. И мислейки си за, да кажем, хора като Уорън Бъфет, който вече е на 87, мисля, че той има толкова много пари, че не може да ги похарчи не в един, ами в 100 живота. Той, съм сигурен, че би дал всичките си пари, абсолютно всичките, до стотинка заем би взел, може би милиарди долари заем би взел, за да може да се върне и сега отново да е едно младо момче, дете, да. За да и живее живота отново. Значи най-ценното нещо ни е времето. Ако вие го пилеете, вие ще свикнете да го пилеете и ще ви е много трудно да смените посоката. Моето послание към вас е, направете така, че изживяването да ви е не за сметка на утре, а изживяването да го намерите днес, създавайки нещо, което и утре ще ви носи изживяване. Това е моето послание. Ти имаш ли нещо, което искаш да им кажеш? Да, аз бих искала да споделя един личен пример, моят пример. Понеже знам, че доста млади хора ни гледат, млади хора, на които им е трудно да излязат от средата, в която живеят, да направят крачка към промяната. Да. И бих искала да разкажа малко кратка история за мене, за това как, нали, аз ви казах, че по време на гимназията съм пушила, пробвала съм и трева, пробвала си ми друг тип наркотици, понеже средата ми беше такава. Но аз никога не съм била от хората, които го правят регулярно, постоянно. Излизах на дискотеки, просто средата ми беше такава. Излизахме, събирахме се, пиехме, забавлявахме се на дискотеки особено. Така както вие сте го разбирали, забавлението. Да. Тогава, нали, мислехме си, че това е забавлението. Естествено, хранихме се с нехубава храна. От бърза храна, KFC, McDonald's, дюнери, пици, пасти. Нали, ти не знаеш в началото мен ми колко беше трудно да променя тези навици, но това съм го разказвала и преди. Миналата година, декември месец, може би малко по-рано, реших да направя тотална промяна в начина ми на живота. Смених си средата, хората, с които се срещам. Смених си начина ми на хранене. В началото ми беше много трудно. Георги знае как жадувах, като минавахме през магазина, жадувах за шоколади. Не става дума за минаването през магазина. Говорим за вечер, когато сме на път да заспим. Ти ми казваш, не издържам. Искам да имам сладко. Да, сладко, шоколад, нещо, нали? Спрях, преди това не съм спортувах, но рядко и малко. Записах се на фитнес, започнах да спортувам, смених си хранителния режим, започнах да се храня с хубава храна, не пържена, не тестяна, спрях сладкото, спрях хляба и повярвайте ми, животът
ми тотално се промени. Срещна хора, които са в моята посока, срещна хора, които са, искат да се развиват, искат да направят нещо и хора, които са готови да ми дадат на мене също така възможност да се уча и да се развивам. Така че момента, в който вие вземете решение да се промените, повярвайте ми, възможности има навсякъде, но първо вземете решение да го направите. Не казвам, че ще е лесно. Естествено е трудно. И на никой не му е лесно. И на тебе лесно ли ти е, когато работиш? Не. Имаш трудности, нали? Срещаш трудности, но отказваш ли се? Не се отказваш. Аз също така в моя бизнес, ти знаеш, понякога ми е трудно, казвам си, не. Тръгвам си за някъде и оставям всичко, но... Нали, се връщаш. Връщам се, защото вярвам в нещо. Връщам се, защото имаш виждам... Имаш цел. Да, имам цел и виждам смисъл в това, което правя. Да. И знам, че това е нещо полезно за мен. Естествено, трудностите изграждат човека. Трудностите го учат да разширяват го. Така че, може да ви е трудно, можете да си мислите, че е невъзможно. Но повярвайте ми, има много хора и Едисън е мислил, че е невъзможно. Но го е постигнал, нали? Да. Има хора, които го могат, щом някой го е направил, щом аз съм направила тази промяна, щом съм решила да създам собствен бизнес, примерно казвам, или ти щом си решил да минеш на самостоятелно обучение, щом си решил да се развиеш в това нещо, въпреки че ти е било много трудно, значи и друг. Но си го направил, значи и вие го можете. Всеки един от вас, който ни гледа в момента, знайте, че вие имате огромен потенциал и във вашите ръце да го разкриете. Имаме и въпрос от Детелина, която пита как да се науча да си организирам правилно времето и да не го губя. Сега това е един много голям казус, който имат младите хора, понеже те имат училище 6 часа на ден и другото време им е свободно. Тя Детелина ме учи. Или? Тя Детелина учи, да, доколкото знам, аз съм някъде на 18. Uh-huh. И тя е в момент, в който има много свободно време, ако не се е заела с някакви допълнителни занимания. Uh-huh. И как всъщност един човек да си го организира? Отговорът е, че докато не го запълниш с ангажименти, ти няма какво да го организираш това време. Да. Колкото и книги да четеш за организация на времето, ако ти не си впрегнеш усилията в някаква посока, ти няма как да го управляваш. Ти не можеш да управляваш времето, ти можеш да управляваш себе си и вниманието си. Това е много важно. Да. И реално трябва да си запълниш графика с задачки и в последствие ще се научиш да ги приоритизираш. Но ако от сега си мислиш, че можеш да започнеш да правиш само приоритетните, трудна работа да се получи. Така е. И аз в моята работа виждам как някой път запълвам си, ето днес графика ми е. Сутринта съм станал, първата ми среща е в 8 часа. Днес беше лудница просто. Днес беше лудница. Имам среща в 8 часа. Която ми е с нов човек, който не го познавам. Тоест, познаваме се, но не сме говорили до сега на тази тема. После имам среща от 9 часа, която ми е с момче, което го обучавам от екипа ми, който и той е финансов консултант и среща някакви трудности, иска да му помогна. После от 10 часа имам среща с голяма клиентка, която трябва да обслужа. И това също съм си го сложил в графика. После аз те занимавам с нея. После тя ме занимава с нейни задачки. После аз имам да си организирам сценария за предаването. Трябва да дойда тук, снимахме видео с един доволен клиент. Сега снимаме това предаване. Ако аз не си запълня графика с много задачки, аз не мога да избирам между едно и друго да го приоритизирам. И винаги ще има свободно време, в което ще си цъкаш на телефона, примерно, или ще правиш нещо друго безсмислено. Ами, според мен това си зависи от тебе, има начин да го оптимизираш. Да, но ако си оставиш Но ако си оставиш празно място, да. Ако искаш, Гранд Кардон казва, ако искаш да видиш дявола, остави си бяло пространство на календара. Да. Тогава се срещаш с най-безсмислените действия, които можеш да извършиш. Да, Кардон казва, моят календар е пълен. Да. Пълен отгоре, додолу. Запълни си с графика с полезни неща за теб. Постави си цел и направи списък с всички неща, които те водят към целта. И във всеки един момент си задавай въпроса, това, което върша, води ли ме към целта ми? Ако не, взимаш си списъка и почваш да правиш нещо, което те води към целта. И в последствие ще се научиш да ги приоритизираш. Защо? Защото не всяко действие те води към твоята цел. Да кажем, има по-приоритетни и по-неприоритетни. В моята работа аз си знам, че най-приоритетно ми е да се виждам с клиентите и
едното ми е дългосрочната работа с старите клиенти, но и да се срещам с нови хора. И това са ми приоритетни задачки. Значи това ми е по-приоритетно, отколкото да направя нещо примерно по сайта ми. И в момента сайта ми съм го забатачил, защото не ми е приоритетно. Аз съм наясно откъде ми идват клиентите и знам, че не идват през сайта. Ще ми помогне ли да имам по-добър сайт? Ще ми помогне. Но в момента не ми е приоритетно и съм го оставил на заден план. Знам откъде ми идват клиентите и си насочвам действията в тази посока. Това са моите съвети за организация на времето. Започни от някъде и после вложи мисъл, направи си един анализ, кое най-много те изстрелва към това, което искаш. И увеличи действията в тази посока. Аз мога да дам друг съвет, да си изключи си нотификациите на Фейсбук, на Месенджер, на Инстаграм, на всичко, което е... Ще я да кажа Тиндър, на онова, което е... Ами на Тиндър си ги изключи, ако имаш. Да, ако имаш Тиндър, но нали имаш едно жълто. Снапчат. Снапчат също, да, понеже младите много го ползват. Да. Да. И те няма да те безпокоят след това. Ще видиш, ще е много по-ефективно. Надяваме се да сме ви били полезни, да сме ви вдъхновили за това да не следвате масата, а да следвате себе си и мечтите си. Помнете, че дискотеките, излизанията, почивките са за слабите. Ако вие сте от силните, направете така, че да вложите усилия в нещо и утре също да имате емоция. Да, това беше от нас. Успешна вечер желая на всички. Това предаване сега го гледате на живо във Facebook и в имейл, и ще го има качено на запис в YouTube и ще се видим следващата сряда, пак на живо във Facebook, т.е. не следващата, а по-следващата. А следващия вторник гледайте Супер жените с много интересен гост и много интересна тема, която ще обявим. Кажи, кой ще е гостът, не? Вие го казахте в предаване. Да, гостът ще е Мадлен Алгафари, но темата няма да я издам, защото ще е много интересно. Тук много жени ще ви гледат, така че... Да. Добре. Така че хубава вечер и от мен. Хубава вечер от мен. До скоро. До скоро. Чао.